Двата най-задавани въпроса към вас, двете ергенки. Има ли сценарий и колко ви платиха? Фалшив живот, фалшив стандарт. Всичко изглежда много по-лъскаво. Значи, ако е нещо в реалността е 1% лъскаво, хората го правят да изглежда на снимка 90-100% лъскаво. Да си кажеш леле, вау. Сега извиняем, знаеме и снимки как се обработват и познаваме и хората. Последния висеше и ме чакаше по 6 часа пред нас, само се на конта да изляза евентуално. Ние сме две сестри с един микрофон и никаква финансова стабилност. Аз съм Габи Петрова, а това е сестра ми Рая Петрова. А това е подкаст за моделки, реалити предавания и малко силикон. Днес на гости ни е една дама, която има много силно присъствие във всяка стая, в която влезе. Представи се, с какво те знаят хората, с какво си позната, изобщо, какво е най-важното нещо, Какъв човек си ти? Да, абсолютно. Аз съм супер готин човек. Да, така, с какво ме знаят? Репортерка съм на Стар Репортерс. Последно участвах в Ергена, обикновения Ерген. Сега ще видим за следващия. За необикновения. За необикновения, да го хванем най-после този Ерген. Щеше да пасеш повече в необикновения, нали? Да, така смятам. Той е екстраординери. Тук не, тя нямаше полезна изява, тук да. Толкова малко мъже, човек. Да. Друго си е като имаш повече избор, нали? Абсолютно. Да, с какво друго? Участвала съм на много места по принцип, но това е главното сега към момента вече заради Ергена и продължавам да си правя разни репортажи и да, това е. В смисъл известна си на екран. Да. Да кажем, добре изглеждам на екран. Искам да ти кажа, че Катето с какво стана известна в България популярна. Катето участваше в Playmate, вече го няма. Вече го няма Playmate. Чакайте, я разкажи малко. Тя е поколение от нашото, дете на 90-те. Така, Playmate, да, това беше всъщност нещо, с което това беше по-легендарно от Ергена, признай. Да. Беше по-легендарно от Ергена. Това беше формат, в който наистина всички ставаха след това известни. Да, нямаше някой, дори да не си спечелил. Реално ти вече си лице на Playboy. В смисъл, ти вече имаш снимки в Playboy, въпреки че с други момичета. То конкурсът беше доста пищен, нали, не сега и сегашните конкурси са много хубави. Аз съм била, нали, на Мис Силикон няколко пъти, където имам подтитли, нали, взети, но като цяло, да, Мис Playmate беше много хубав конкурс, много грандиозен, всеки го чакаше този конкурс всяка година, всяка се надяваше да стане Мис Playmate, нали. Беше си много грандиозно като цяло. А как въобще го видя Playmate, искаше да се запише, смисъл, изисква ли се някаква смелост? Всички го виждаха! Нямаше как, всеки искаше да участва на този конкурс преди години, беше наистина грандиозен, много хубав конкурс, даже тогава по това време може би нямаше Мис Силикон и такива други конкурси, беше само единствено този конкурс, за да стигнеш до него, минаваш през кастинги и какво ли не, нали, за да те одобрят евентуално да участваш вече за спечелването. Да, и ти там вече, нали, още по-предни конкурси от моя, знам, че е бил доста още по-пищен, буквално месеци наред е бил самия конкурс, отиваш цяло лято на морето, където снимаш. Шегуваш ли се? Не, било е страхотно, нали, аз вече като участвах, вече не беше чак толкова, нали, голям, но те и доста собственици мислят, че се смениха на списанието и като цяло, да, иначе на самия конкурс имаш там хореографи, тренираш 1, 2, 3, 5 седмици, за да изобщо да се явиш, нали, на сцената и какво ли не. Да, и така, готино беше, наистина беше много интересно. Как му се загуби славата? Защо така? Фалираха. Хората станаха консервативни. Фалира Playboy. Фалира Playboy! Да, мъжете спряха. Не знаеш ли? Не. Фалира Playboy, всъщност затова вече няма Мис Playmate, защото всъщност мъжете спряха да купуват списания. И после си отвориха Имаш ли OnlyFans. за списание на Playboy? Имам корица, която ми е от самия Playmate с още момичета, нали? Да. Вътре в самия Playmate той имаше и календар към него, дето бях месец юни, мисля, или юли, не съм сигурна. Всяко момиче беше, нали, на отделен месец. Тоест е било с 12 момичета само участващи, да. Мега. Беше интересно, да. Не съм участвала. Аз тогава съм била на 19 години всъщност и сега съм на 31, така че дърти, да. Ужас. Как реши да се запишеш в Ергена, Кате? Смисъл, кажи, какво ти хрумна? Смисъл, как те така седиш във вас и викаш, сега ще записвам за Ергена. Габи, така, като ме гледаш, аз записвам ли се някъде?
Сега да кажеш, че някой друг те е записал. Не, поканиха ме. Тя е по специална покана. Аз съм по специална покана, разбира се. И така продуцента ми звънне. Шегувам се, не го познавах продуцента, но така стана, че се свързаха с мен да ме питат директно за да вляза в ролята на изкусителка. Да. Нали, защото съм била на други конкурси, там ми силикони и така нататък. И просто търсиха по-провокативни дами, които да влязат и да свалят ергените. Сега, двата най-задавани въпроса към вас, двете ергенки. Двата Аз съм сигурна, че всеки втори човек ви питат тези два въпроса. Слушам. Има ли сценарий? В моя И колко ви сезон платиха? не. В моя сезон не. Има ли сценарий и колко ви платиха? Аз съм сигурна, че Първо, това ви задават. няма сценарий, второ, не плащат. Хикси на двете. Хикс, само на ергените мисля, че плащат, но това е в този, в който... да, ами не са ли платили на вашия? Аз доколкото знам, Мартин, сезона на Мартин на Марто с Виктор и тези, доколкото знам, им беше заплатена сумата, която те изкарват за месеците, в които не са били на работа. Не знаех, че и за Ергене. За VIP Brother. Мислех, че само за VIP Brother. Не, VIP Brother не бяха ли там с хонорари, някакви определени, всеки си се пазари там, нещо такова. Нали знаеш, че това са някакви конспиративни. Не са конспиративни, те си го казаха ергените, че са им плащали реално, защото те нали имат си някаква работа и напускат работа, за да... Реално дават на тебе доходите, които са ти... тъкат. Да, горе-долу, ако трябва да вземеш примерно 1000 лева този месец и снимаш целия месец и си в това предаване, те го дават, но само за мъжете, доколкото знам. Само за мъжете. Да. Ето пак, значи има някакви... Другите жените монетизират след това, нали? Канят ги по готини подкасти. Дайте, я кажете за реализацията след това. Смисъл, нали виждате сега как ходят нали, в Ергена и след това гръмват, стават много известни. Чакай, това са глупости. Първо, точно, я кажи. Глупости аз лично, значи само 100 нови последователя имам от цялото... Изобщо. 100, точно ги заковах, даже да не кажа 99. Ама защото ти нямаше поле за изява реално там, смисъл, то беше... Колко дни беше там? Там бях общо... Колко епизода по-скоро да питаме? Да, то не са ми давали много в епизодите и слава богу, защото не приличах на човек. Аз не можах да те видя реално там, аз виждам, че както влиза в Ергена, гледам го и викам, сега ще стане горещо, сега ще стане шоу. Така и трябваше. Както някаква супер спокойна, без никакви конфликти, без примерно някакво такова мнение, харта. Тя по принцип има мнение, тя е скорпион. Да, аз има мнение за всичко. По принцип да. И там само я гледам, както седи и си яде сладоледа и само ги гледа като на кино. Ама, добре, чакай сега, хората просто бяха скучни. Как беше там, как беше обстановка, защото по телевизия че не може да Какво се обърка? Нищо не се обърка. Обърка се още от летището при мен, като ме заключиха, но това беше друг въпрос. Как разкажи, моля те. Добре, значи знаете, мен винаги ме заключват. Просто. Как е той контингент? Аз съм си винаги. Цял живот едно и също при мен. Ако закъсняваме заради букулджийски камион, иначе, значи са ме заключили някъде. Ако не съм закъсняла, директно не идвам. Да, други варианти няма. Така, какво стана? Отивам аз в Шри-Ланка, пуша си едно вейпче, още в самолета, вече спрял самолета и този от Turkish Airlines сваща и ме заключват заради него, защото... Заради вейпчето ли вече? Да, така направих. И той реши, че трябва да вика пилоти, милоти и още 100 човека. А вие с кой пътуваш? Сама. Чисто сама 12 часа полет, човек. Сменям на това на Истанбул, се прекачвам. Да, има и преди, че имах половин час, за да стигна от единия гейт на другия. Да. А те там са... За едната брък ще изтърва. Да. Огромно. Така, всъщност аз там срещнах Санта Китана по случайност, пътувахме в първия самолет от България до Истанбул. Ти не знаеш, тя обаче оттам дърдореше, само да ви кажа. Тя ли беше сама? Да, и тя беше сама, но се оказа, че ние седим двете една до друга. Заговорихте? Да, заговорихме се. И обаче на летището, като кацнахме и вече с другия самолет ние се качваме и тя беше в началото на самолета и беше мястото на мен в края. Разделиха ви просто после. Да, и така и тя даже вика, аз си мислех, че си слязла и вече си тръгнала. Аз седа там с някакви полицаи, с някакви... те отбиват!
Федералните! Аз съм с федералните. Чакаме самолет да ме вземе, разбираш ли? Да хода на някъде другаде, защото... Аз съм в шок. Отгоре на всичкото там им пих от водата, която не трябва да се пие изобщо, защото това е под Индия точно. И забележете как изобщо не трябва да пиеш от тази вода. Но полицайите ми казват след 6 часа и паник атаки, че няма магазин на летището. Колко време си там с те се разправяш? 6 часа. 6 часа не те оставят заради това нещо. Да, 6 часа. Не ти пише такива те пуснат. Не. Само седиш и чакаш с още няколко маймуни там. О, майче. И никой нищо не ти казва, защото... Да. Човек, третия... Ами, не съм, да, мисля. Да, и то е точно под Индия, нали ти казвам, буквално си на края на света. Аз получавам вече паник атаки, защото никой нищо не ти казва. Ти просто си в някакво страшно неведение, какво ще се случва с тебе, дали няма накрая отиш в затвора. Заради някакво бейбче, да, и заради някакъв тъпанар от Turkish Airlines. И след това колко ти беше забавно, като се присъедини към екипа и видя господинчевците. Бях, ама не, слушай, то не се присъединяваш веднага. Ти първо имаш един престой от 2-3 дни в пълна изолация, без телевизор, без нищо, нали, в в някакъв хотел там. Добре ли беше иначе всичко, в смисъл организация? Имаш забележки, виждам в очите ти! Всъщност се оказа, че аз може би съм била на най-хубавия хотел в изолацията, а иначе вътре в имението не беше нищо особено, не беше грандиозен лукс. Аз не мога да имам забележки, защото съм спала в златната стая. Това беше тайна. Това беше тайна, принципно да. Ами защото ние не се разбрахме с другите момичета всъщност и накрая ни сложиха мен, Мария и Санта да си спиме в златната стая, тричките, така или иначе ни избягваха, така или иначе. През цялото време наистина, да, те не ви дадоха да се присъедините към никакъв тях, начин, да. ами просто, защото ги е страх от вас, реално. Реално беше така, те така си отдъхнаха, като чуха, нали, че сме там с, с някаква мисия. Беше, колко тесногради са хората, човек. Да, ами да, ние дори не сме се борили с зъби и ногти за тия ергени, всъщност. Това ви беше иззор като цялото от колектива, нали? Ами да, и колектива не ме интересува, малко и ергените не ме интересуваха, защото като видиш, че с някой нямаш, нали, нито общи теми, нито клик, да, изобщо никакъв, не ги усетих по никакъв начин и си викам, бе, ще си крутувам тук, ще си... Не, тя през цялото време беше. Има точно 3 кадъра и на 3 така нещо, примерно да си правят как гледат. Аз бях като ударена с мокър парцал. Аз не да говори по едно време. Не, аз просто си бях като ударена с мокър парцал на почивка, инклюзивчето там си бичах и това е. Ами добре си изкарах, добре се грижаха, всъщност имаш си храна, имаш си къде да си спиш, нали. Беше хубаво, защото сега в Ергена, аз не знам в миналите Ергени как е било, май повече с повече хора в една стая или не знам. Ние като бяхме в първия сезон, аз бях в първия сезон, беше самото имение беше 27 000 на седмица или на месец, мисъл. Да, супер скъпо, да. Тежък лукс. Ама вътре хубаво ли беше? Дърво. Ей, той нещо беше дърво, ама... Човек при нас беше... нашето имение беше... При тебе ергените бяха дърво. Нашето имение беше на върха на скала. Имахме частен плаж, който слиза с една количка, така като чук и гека сансьор. Смисъл беше... Извинете. Наистина имахме кетеринги, фризьори, гримьори. О, не, ние може би... Абсолютно всичко. Може би след това... Ние нямахме гримьор, нямахме за коса никой, нищо нямахме. Добре, как там само стилист. Как си правиш косата? Не ми ли видя косата, на какво приличаш? Косата ми беше супер зле и там, понеже се имажих постоянно с някакви слънцезащити, защото ме беше страх да не изгоря или да не ми се обели нещо. Да. Не съм толкова, ама все пак. Стига да човек бяга си. Да, и всъщност, защото не бях ходила и на солариуми преди да отида, изобщо исках да се предпаза максимално и бях ходила и на едни неуспешни козметични процедури, но затова по-късно. Оле, нямаме търпение да ни разкажеш! Да, просто едни много неуспешни в една много известна клиника в София, но въпросът е друг, че не трябваше да се излагам изобщо на слънце след това и се мажех постоянно. И забележи, аз съм с някакъв екстейшн, обаче съм се намацала цялата, защото те бяха по лицето, нали, тия процедури и по рамената. Така забележи как... ще не трябва слънце, бе? Така, обаче аз съм всичко на през рамки. Там не се издържаше, Габи, там е 66 градуса, разбираш, и умираш и влага. Жега и влага и там си така, ти не виж ли ергените как се потут направо, тече от всякъде всичко. И супер изгорели са всичките с някакви червени. Да, направо ужас и всъщност просто пипам се, нали, намацала съм се, пипна си после косата, то става манджа с грозде просто. Нали, дори да се изкъпал преди малко, пак след половин час ти не приличаш на нищо. Ти не се чувстваш чувствата там. Да, абсолютно не си чувстваш чувствата и просто искаш да лежиш така някъде на сянка и никой да не те занимава с нищо. Ама нали сещаш, седиш и някакви седат и ти обясняват, ще ставате в 8 и 8:30 сте готови. Първо снимаме, обаче снимането, нали, нали сещаш, че
може да поспим още един час, според мен, защото един час се сетва нещо си, което ти нямаш. Микрофони. Слагат ни от за една минута го правят, те нагласят някакви камери един час. За какво аз да не спа през това време? Много човек, аз по това време още не живеех този здравословен живот, като в момента. И не бях свикнала да си лягам в един и да ставам в 7, за да се опрашат, то нали трябва и някакъв вид да имаш пред тия камери. Не правите синхрони през нощта изобщо. Аз имам 2 синхрона общо. Сериозно ли? На мен беше любимо, като 2 през нощта, приключвам станал в 7 и викат едно къс синхрон, че аз поглежда в огледалото и не ми е до нищо, разбираш. И а защо такъв даунгрейд на този ерген? Смисъл имам преди, първият ерген е бил топ и после само надолу. Защото първият е ясно защо е бил топ. Защото според мен нали, ново предаване, никога не го има в България. Много ясно, те момичетата от тогава. Да. Имат много последователи. Да. Аз влезнах с 5000 последователи и излезнах с 35 000. Така, аз добре, че си имах 30 000 преди да вляза, иначе. Да. Не разчитах. Абсолютно. Да, не разчитах, защото то просто нямаше смисъл. Но иначе следващите според мен първо, че интереса много спада, защото ние вече имаме 2 ергена, които те са през 3 месеца ерген. Да, то вече писва. Колко да им гледаш простотиите на хората, то си писва. Според мен, ако направят един Vip Brother, ще гърмеш просто сега. Абсолютно. Въпреки, че сега последния Vip Brother беше яко зле. А то не беше ли Big? То беше Big, не беше. Big Brother, последния Big Brother. Не беше под всяка критика. Беше аз такава сглобка от толкова за предпочитам ергена. Хора. Да, абсолютно. Това беше много ниско бюджетно. Много. Аз не го гледах, съжалявам. Нямаше смисъл. Аз съм фенка на такива предавания много, но не го гледах този последен. Аз също не го изобщо няма смисъл, да. Буквално гледаш първи епизод и си казваш, не. Ката, искам, понеже казваш, че си правила някакви процедури, какво стана? Я разкажи за това, че ми е много интересно. Така. Исках да питам красотата инвестиция ли е, обаче след това нещо... Моята е ген. Но се случват разни проблеми с кожата, нали, като пиваш повече, пушиш цигарки и така нататък. Примерно акне ми се беше появило на мене и след това, нали, супер голяма пигментация, където съм си чоплила пъпчици и така нататък. И всъщност преди ергена исках да отида да ми махнат петънцата. Каква процедура прави? Забравих как се казваше. Пилинг или... Какъв пилинг бе? Лазер някакъв ми излющиха, сега ще ти покажа за какво става въпрос, още ми се даде такива петна, тя ме жиго седна. Седяха ми до, значи представи си, края на ноември си правя, към средата на декември да е било, правя си процедура една и трябва да направя още една към края на декември, за да мога аз да замина към средата на януари за Шри-Ланка и да са ми минали, то всъщност процедурата е следната, с едно като лазер, не е било точно лазер, не знам точно как се казваше. Да не е морбилус ли нещо е такова? Морбилус не е ли болест? На мен ни звучи като извънземно, ама вие си знаете. Не знам, аз много след английски, извинете. Не, и аз не знам точно как се казваше, няма значение, но въпросът е, че е нещо като лазер всъщност и леко те изгаря и то всъщност после като паднат коричките се бели, да, то даже не се беля самите корички, просто падат изведнъж. Такъв лазер маха и белези също. Да, точно сега ще трябва да ходя и за белезите вече, защото... Ти удължи процедурите. Удължих и те не са ефтини, бе, човек. Да. Смисъл, нали сеш, че такива процедури и то в хубавите клиники тук в София. Сега в крайна сметка... Да си инвестиция. И да те окепа за деца вика, малко ми дойде повече. И то преди ергена, и там трябваше да се гримирам до тук с фондиотен, нали, си представи, за да изглежда, има вид, но като цяло така на лицето беше добре, защото тя ме мина само веднъж, даже луничките ми се махнаха от това нещо. Верно имаше лунички. Супер добре беше. Да. Обаче на рамената, сега не съм много сигурна дали искам да показвам на камера, но нещата са извън контрол. Але това е трета степен изгаряне, бе. Да, и то ми седя супер много време. Ли? Ами да, то си беше изгорено на кора си седеше, изгорено си е бая. Оттам също се оказва, че нали не е трябвало изобщо да ми ги цъка тия работи, защото от това нещо още повече акне ми излиза и в момента още долекувам какво ли не и така, но... Между другото, напоследък жените много пищат от такива некадърни лекари. Смисъл? Ами то вече всеки стана лекар, козметик. Всеки си има клиника лично негова. Да. Кате, красотата на тебе някога донесла ли ти, като си инвестирала пари, нали, във външния си вид? Аз не съм инвестирала пари във външния си вид, освен да си махна едни белези, които бяха неуспешни. Това ми е подарък. Нямам уста. Нямаш уста? Не!
Как така нямаш да ти изглежда, все едно имаш уста? Не, но благодаря. Лъж ли се? Да, не, нямам операции, нищо нямам по лицето. За ботокса реално не съм си слагала никога. Исках, но просто вече след тия неща, дето ми направиха ти си се наплашила. Аз не смея вече да отида където и да било просто. Да. А за уста преди много години при тебе ходихме с един да си слагаме даже. Волк при сърпеца, да. Какъв сърпец бе преди един заболекар? О, не, на булевард България, помниш ли го? да. Тогава са били ученички буквално. Тогава буквално последно съм си слагала. Ще ми отхапе цицата накрая. Ще отхапе цицата. Махни го, защото и пречи. Дай го. Кате би ли излизала с по-беден мъж от тебе? Който има по-малко доходи от тебе? Аз доходи нямам. Демек по-беден от тебе вече звучи като... Не, аз просто вече съм богата, така че... не, като цяло... Да, занимаваш с биткоини, бе, Кате. Не, те вече умряха биткоините, мани. Така ли? Тия Така, стари че? глупости, моля ти се. Влез в час, Ай, Габи, ма, ще човек, отворя аз съм после. Аз съм много зле с темите, които са доходоносни. Да, И аз аз съм човек. на ти с темите, които са за възхищение. Ама и аз съм абсолютно. така, и аз съм така. Много харча, но си харча главно мои пари сега. Имала съм гаджета, които нали, имат възможности, дават ми пари, но главно сега, нали, аз имам някакви си мои пари. Ето сега, примерно след Ергена, рекламирам някакви неща, хазарт. За което, нали, както знаем, хазарта плащат най-добре и аз и не съжалявам, защото бях спечелила доста голяма сума точно преди Ергена, от колелото на Ергена. Сериозно ли? Да, 300, Колко? спечелих, слушай сега, Колко? 300 000 лева, което са 150 000 евро. Моля! Всъщност аз спечелих Porsche Carrera Cabrio или 300 000 лева. Това беше през ноември. 2 дни след това ми звънат за Мисля, Ергена. че това не е истина, че почеш Не, абсолютно реално е, че го... Да, и аз не вярвах, защото не бях играла в това казино, в което И ме уби. спечелих и манифестирах супер много за пари, защото наистина ми трябваха в този момент. И просто една сутрин се събуждам супер щастлива. И разбрах, че на предишния ден съм спечелила Така парите. си цъкна. Така почна да си цъкаш на телефона. Не, имейла, просто си прегледах и видях, че съм извъняли. Аз нали не дигам по принцип телефона си. Да. И обаче нещо от 2 дни си викам, бе, този имейл трябва да го проверя, трябва да го проверя. Накрая гледам в имейла ми. Те си какво? Това не трябваше май да го казвам. Ще го цензурираме, не се притеснявай. Така, пишат, свържете се с нашия отдел, спечели сте, нали, спечели сте нещо си там, не казваха какво е, но аз даже не повярвах, защото те реално ми пишат от Аз ще имейл. мисля, че е спам. Да. Да, и аз, обаче звъна на телефона и викам, Коста, аз мисля, че се базикат някой с мене, защото Да, като скрита камера ми. Да. така абсолютно. и на мене. Аз съм, това се случва в 8-9 сутринта. Аз съм се прибрала от купон, защото съм се забавляла, защото от миналия ден ми е супер готино и реших да излизам. Разбираш, аз преди това цяла седмица не излизах. И просто знаех, че аз този вечер трябва да се разбия, беше ми супер готино настроението и излязох, но сутринта се прибирам пияна заляна, гледам си имейла, викам най-после ще го проверя. Гледам това, нали, и звъна аз. И какво става? Тя ми викат, тук спечели сте Порше. Добре. Викам, добре. Ха-ха-ха. И почвам да им се хила нещо да се габаркам и аз с тях, защото са. Ти ще повярваш ли? Аз даже не знаех откъде е. Аз съм неверни въобще на тези неща. Да, и аз. И си викам, тук някой се базика с мен. Някак. Да. Обаче се замислям и аз за последно А време. ти реално знаеш, че си играла, нали? Ти би Да, трябвало но не съм играла в този сайт. Аз знам, че примерно аз не съм имала достатъчно пари последните месеци, нали, за да играя както трябва. И сега Както само си съм. знаеш. Както аз, така с широки Да. пръсти. Да. Да, с много широките ми пръсти. Не, и за това само влизах и всеки един сайт има, примерно, това беше едно колелото на Ергена, което ти въртиш на колелото на Ергена. Това за първи го чувам. Така се казваше играта всъщност, нали? И то е едно колело, на което ти го въртваш безплатно всеки ден, където имаш едно Порше, което се върти и във всяка един раздел имаш 20 безплатни врътки, 50 лева, там си какво, депозит за еди си какво, дрън-дрънта пляса, всяко едно, нали, каквото ти врътне. И аз съм връткала, но не съм вкарала пари от години, защото им се бях разсърдила супер много на този сайт. Даже не беше верифициран профил, не съм теглила никога оттам пари, защото бях се разсърдила един път с 30 лева, бях направила 1000 и исках да си ги изтегля и тия като ме забавиха и аз като пообяснях, викам, тук ще ми се правите на луди, аз като съм полудяла тогава, нали също, това е било примерно 2 години преди това. И съм си искала парите, тия не са ми ги дали. Аз казах, в този сайт няма да играя повече, край, аз играя примерно в... Аз играя в още 10 сайта, дреме ми за тия точно. Да. И те решиха да ми дадат обаче Порше Carrera.
Искам само да ви кажа, не съм сигурна дали... Колелото на Ерген и после влиза в Ергена. 2 дни след това ми звънат за Ергена, да. И аз бях... Както тая твоята година. Това е съдба. Абсолютно. Ами това беше през ноември. Да. Така. Но, слушайте какво става. Аз през октомври края имам рожден ден. Та се чуда дали от манифестиране или защото на самия ми рожден ден си говорих с един приятел. Просто е така по случайно за коли, защото аз коли нито разбирам, нито карам, нито ме касаят. Но по съвсем случайно казах, че искам Porsche Carrera. Да, хора, не знам дали е съдба, дали е какво е, просто е така се случиха нещата. Буквално след 10 дена аз спечелих Поршето. Аз имам въпрос. Да. Сега манифестираш ли мъж до себе си? Не, мъж не е. Манифестирам още пари, искам 1 милион. Леле, припада направо. Добре де, ето сега да кажем, ти си имаш всичко, нали, ходи си в Ергена, изкара си пари, всичко ти е топ. Да. Добре, за ти какво ли за млада какво ми си? един мъж да ми къса нервите? Ма що бе, ти може да правиш Аз щастлива? мъже си имам, те ме правят щастлива. Добре, аз взех, че се притесних. Не, Така ти говориш единствено, защото тя говори в много число. Виж колко си скромна. Да, аз взех, че се притесних да не би на катето да я самотно, разбираш ли? Не може да ми е самотно. Как ще ми е самотно? Няма с 300 хиляди, никога не ти е сама да съм, самотно. не ми е самотно. А както вече да. Кученце, така. Вече си имам и кученце, така че което ми е подарък от един много специален мъж. Ти как си въобще на тази тема с деца? Мислила ли си го това изобщо като крачка в живота си? Е така? Сега. Първо имам куче. Да видим, добре се справям. Добре. Колко време го имаш? От 2 месеца и мисля, че съм една много добра кучешка майка. Наистина ли? Да, много е сладко, много си я обичам, не мога да не я цункам и гушкам постоянно. И купувам и дрежки. Кучета ви промени каката, представи си. Да, и абсолютно. отделно, аз още като я взех, тя беше бебенце, нямаше легалце даже. И спеше при мен на леглото, през 2 часа съм се будила, за да мога да я свалям да пишка от леглото. О, боже, колко сладичко. Да. Значи викаш, тази стъпка за майката в момента не ти е фикс идея. Ами, не, всъщност никога не ми е била и според мен и на хората не трябва да има и не трябва и да се фиксират за тия деца и кой има и кой няма и на колко е години и така нататък. Защото време няма за тези неща. Има правилните хора, значи ако аз не съм срещнала правилния човек, не виждам защо трябва да се набутвам на някой си там, само и само да имам дете, което накрая аз да гледам сама. Това е абсурдно. Това е Просто достойно за няма уважение. никакъв смисъл. Да не говорим, че после и детето нали, няма да се чувства изобщо добре по този начин, така че... Катя, ти много си помадрява, бе. Какво закусваш? Мадрецин! Мадрецин малко, да. Малко няма жишки за закуска, мадрецин! Искам да ви питам нещо. Искам да ви питам нещо и да отговорите честно. Ако според вас всички знаеха, че примерно в такъв тип радите, които са за обвързване, защото сега ще има и вече и други радите за обвързване, такива любов от пръв поглед, жени от пръв поглед, там имаше един за друг някакви всякакви. Жени от пръв поглед, даже върви любов, готино. Ако всичките такива предавания знаехме, че ергените са много заможни. Чакай се, не, слушайте, те нали излагаха там в първия ерген, твой ерген не ви ли излагаха, че е много заможен? Не са никога такива неща. Как не са? Ви всички мислеха, че е много... Не, те просто пляскат едно бизнесмени, вече не се обясняват на никой, разбираш ли? А бизнесмени много в България. Види, българската жена, като види някой облечен по-различен от Анцук. Да. Си въобразя, че... Явно дори тениска си якичка и почва да си мислиш, че има пари. Не мога просто. Гледайте сега и хората по Анцук имат пари, даже повече в България. В България особено знаем, че хората по Анцук са с повече пари от тия с костюмите. По-излъскани шпицари или по-спортни гаджета? Зависи дали ще ходим на вечеря или ще правим секс. Зависи какво е. С кое какво е? Не е ли ясно с шпицарките да ги слага за вечеря? За вечеря? А пък спортно готино гадже във фитнеса срещаш, много ясно, че ще го пратиш с облекалнята. Ако ми викаш така ли? Вижте, кой прави такива неща изобщо са облекални? Явно много хора. Явно не и ние, човек. Добре, не ходим на фитнес. И аз не ходя, ама така си го представям. Това ми е нещо като мръсно такова в мръсното подсъзнание седи това. Ако имаше... Ако ми харесваха фитнес инструкторите, може би го направил. Ама защо да е фитнес инструктор? Няма нужда да е фитнес инструктор. Просто посещава фитнеса. Може да е богаташ, който е в фитнеса, пример. Опа. Слушай сега, отиваш в този дете в Милениума, там ходят само... Чакайте. Не сте ли чували? Пулса вече... Не. Така. Да. Отиваш на Милениума, там
добре са нещата. Добре кардиото, да. Бизнесмени само ходят, просто са планцук и според мен изглеждат добре. Хората се поддържат. Аз не съм била на фитнес там, но така съм чувала. Не, по повод на това, което ти каза, ако да влезеш в предаване, да си мъж и да влезеш в такова предаване, ти искат банкова сметка. Ако вътре има над, примерно, Кажи ти. да кажем над 7 цифри. 7? 6. Аз ако видя 7 цифри... Над 6 цифри, иначе не влизаш. Добро число. Иначе не Добро влизаш. число, ще ги издухам другите направо и го взимам да си Иначе ходим. не влизаш, в смисъл, не те взимат в предаване. Трябва да имаш толкова пари и тогава влизаш. Да, ами това е добре наистина като идея. Нали? Но за съжаление едва ли ще го направят. И всъщност като се замислите, реално в тия предавания едва ли ще влезе някой истински сериозен човек, който има наистина истински бизнес, за който трябва да се грижи. Живот. И истински, да е истински богаташ, осъществен бизнесмен в живота, той няма да има това време да влезе. Абсолютно няма смисъл да го прави. Обикновено и такива мъже не си търсят жени. И Жените ги намират, жените ги знаем кои са. Абсолютно. Така че Абсолютно. да не говорим, че всъщност реално не им трябва да влизат. Такива хора, според вас, трябва ли им известност? Тези, които влизат в тия предавания, обикновено искат след това да си монетизират и те, както и жените. Да. Ужас, това е много грубо. Не е ли така? Ма не, то няма така е. лошо, както жените стават инфлуенсърки, примерно. Така и За мен това не мъжете. е нормално. Абсолютно е така и това е тъжното реално. Тъжно е, ма... Кате би ли взела роза от мъж, който ти казва... Слушайте! Да. Прекъснах ли ви? Да. Спирам. Давай. Си отговора. Би ли взела роза от мъж, който ти казва делка ме сметката? Не, аз взимам само диаманти и не от такива мъже, с които да делкаме сметката, защото ако трябва да цепнем сметката, значи няма седим на една маса. Ма човек, това трябва да стане вече като закон. Аз дори не знам защо продължаваме да го говорим. Това Добре, не е ли странно, наистина? Супер. Как някой ще покани на среща и ще си цепнете Ама сметка? вече 90% са такива. Ама защото жените... Те са по европейски стандарт, да. Ма ние сме Еврото не се приема, викаш. Ако имам гадже и аз му кажа тази вечер, скъпи, излизаме на ресторант, може би аз ще се опитам да извадя пари, но щом ми е гадже, той ще знае, че той ще плати. Така, Да, че... това дори даже бих казала, че е доста Но в приятелството е по-различно, разбира се. Един път аз черпа, един път приятелите черпат. Това е смисъл, така са нещата. Да, приятелските отношения. Случвало ли ти се да излизаш с мъж заради лайфстайла му? Какъв толкова лайфстайл трябва да има? Просто всички да го познават. Сега съм да влюбена го в един искат. такъв. Така ли? Това е много яко. Това е много яко. Много е секси, много е Много е секси, верно, Нали? човек. Да. Човек все едно те така те зарежда. Да, направо чака такова ми е. Превъзбуден. Да. Направо, да. Няма подкачвам. по-секс нещо от това, според Да. мен, за един мъж. Да, обаче после като се чатнеш, че изобщо не ти трябва. В смисъл, секси е много, ама до кога като се сетиш, че всичките го искат, че то обръща внимание на всичките, че, нали... Чакай, бе, Не ти знам. що... Защото те повечето пъти човек иска да се център на внимание. Да, за те бъдат си такива харесвани. мъже. Ма не, бе, Просто. защо бе? Чакай, ти пък, що си станала такава мъжемразка? Не съм, напротив, обичам ги мъжете, ама. Защото викаш, че няма, Реалистка че съм. после осъзнаваш, че няма нужда. Защо да няма нужда, бе? Нямам Един нужда от мъж такъв има- аз, примерно, защото да, много е хубаво усещането, супер секси, Да. супер готино, Много е нали. яко, наистина. Обаче, като знаеш, че не е само, нали, примерно ти като жена и аз и ти и тя ги виждаме тия работи, и трите ще се изкефиме, и трите ще го искаме то мъж. И ще го А гледаме той не е така. тъп, и Да. ще има и мен, и тебе, и нея. Аз съм скорпион и не обичам да ми изневеряват. Добре, вярваш ли в моногамия? В смисъл, възможно е да мъж да е моногамен? Не знам за мъж, аз мога да съм моногамна и мен ще ме притесни, ако разбера, че мъжа ми ходи наляво надясно. Изневерявали ли са ти? Ще смеят ли? Именно ето Не, бе, начин не да знам. притесни. Не, гледай сега. Дай да стане да почне да се притеснявам. Да. Според мен Според мен мерките на време са по-добри от дай да ми изневърт и тогава се Превантивните. притеснявам. Абсолютно, Да. превентивно. Да си кажеш, не изневерявай, за да не ти изневерят. Да. Те не знам. изневерявали ли са ти? Не, аз не съм разбирала. В смисъл, може и да се е Може, случило, да. но аз не Значи, съм елегантните не стигала до мен. изневери са такива. Може да ти изневерят, но ти като не разбереш, значи все едно не е било. Да. Всичко е точно, да. Абсолютно. А не някой ти го навира в очите. Това вече е грозно и тогава ще стана мъжемразка. Да. Значи никой да не прескача тази стъпка, защото като мъжемразка не я искаме. Както силикона или самочувствието отваря повече врати? Силикона, ама той си идва, гледай сега след силикона идва и голямото самочувствие. Да. Те двете върват ръка за ръка, Да, най-вероятно. абсолютно. Може да си чувстваш чувствата, По нали? принцип аз винаги съм си ги чувствала, сега някакво се лъжа.
Ама като ми ги подариха и вече с едни гърди напред, винаги е много по-добре и наистина отварят много врати, защото особено мъже, като има пред тебе, с които Мъже трябва... Мани ли са? Абсолютно. Абсолютно. Тотално, Мани ги нали? тия, дето говорят, дупета, глупости, дупета, ама в друг Дупета живот. Ти крака. като ме видиш първо в лицето Да. и циците ме гледаш, после в газа. Да. Така че... Аз болеше ли това? Цялата тази процедура измислена ли е? То вече знам, че не е модерно, ама Коя? силикона, Циците. да. Не е модерно. Моля ти, това и баба ми го говори, ама... Това само тук в България вече се гледа. Ами ние къде живеем? Кайли Дженър, Да, и хероиновия Да. шик на клощовите, дето нали, нямат цици, нямат нищо. Да. Ама то няма лошо, то така за подиума, разбира се, трябва. Ама... в реалния свят и в живота. Да, в реалния живот хората обичат форми, да. Да, гледайте ги на Виктория Секрет. Те са така отпред, смисъл отпред и отзад са. Да, защото са манекенки, това си стандарти от милиони години. Че не е модерно дори да са толкова слаби, много се измениха тенденции. Да, ама друго си е на подиума, трябва да си много слаб, наистина и като те снимат, винаги изглеждат слабото, изглежда много по-добре. Аз като своя едни 10 кг и се снимам по бело, изглеждам много по-добре, отколкото ако се снимам като кача 10. Да. Това е ясно, ама де да знам, мене са ме харесвали и с 30 кг отгоре. Така че зависи, трябва да попаднеш на твоя си човек да си те харесва, а другото не е важно. Точно щях да питам, това годежен пръстен ли е, което виждам? Годежен е. Сериозно? От мен за мен. Щеше да ни излъжеш ти. Не, никога. Катя, разкажи ни как минава един твой ден? Според теб доразказах ли за циците? Не, циците! Важно за циците! Тя те базикате най-вероятно. Има още за циците, мамка! Не бе, Бате, това е голяма тема. Само да завърша, искам да завърша. Айде. Не, циците не болят. Доктор Николай Георгиев много добри, като естествени, така че... Да. На 2 дни вече бях прекрасно. На втория ден вече не те болиш. Да. Не слушай ти грам. Ти грам не слушаш. Намира! Ти грам не слушаш тази тема. Ме намира! Как Катя разбира, че един мъж иска да излиза с тебе само за да се показва? Само за да се хвали с тебе. В смисъл, има ли с такива сещи се от тия, където се хвали прътковците? Прътко, да. Оха, ми знаеш ли какво? Честно казвам, не знам аз дали имало. Не имало е такива, може би, ама аз не съм кой знае какво, не съм и някаква супер популярна. Чак такива толкова, може би да, на времето, примерно след Playmate-а, наистина имаше някакви такива, ама те бързо изпадат, защото... Тогава мъжете не бяха такива. Да. Мъжете бяха мъже. Не бяха комплексирани. Кога? Когато Преди беше 10 времето години. на Playmate. Аз когато съм участвала преди 10 години, беше всичко под конец. Мъжете бяха ебачи и мъжете не бяха зяпачи. Това беше. Да, и даваха и кеш яко. Видят ли яка мацка, само и само да впечатлят, че дойдат с розите, с пиенето, с всичко. Хората имаха и пари. А сега са яко скъсаняци всички. Еврото ли обвинявате? За това или комплексите? еврото, аз нямам еврото. И това също хората така са се изплашили, не знам, никой не смее да похарчи 5 лева. Евро, извинете. Хората не... Знаете ли, че напоследък все по-често ми се случва, мои приятели, примерно мъже вика, то не ми се ебе, вика, то да вика. Стиснали са се от всякъде. Има ми се главата, не ми се прави секс ни Ти представяш ли за какво говориме? Ужас. И ние очакваме, че тия хора ще дойдат и ще ни почерпят едно кафе. Безпаричието направи мъжете импотентни. Да, и... Да, и не само. Добре ли го казах? Да, много добре го каза, наистина. Достойна за уважение. Абсолютно е така, наистина, просто много зле стана положението. И с мъжете, и с парите, не знам какво ще правим. Ужас, човек, не, наистина. А това са двете водещи водещи теми за жените. И в света, в световен мащаб. Да, и жените разчитали на мъжете и сме били станали такива, че само искаме да ни издържат. Те Не, нямат вече с какво да ни издържат. Как ще Ние искаме това? свикнахме да изкарваме пари вече, жените вече свикнаха да изкарват Станахме, пари. ние станахме мъже, жените Да, нормално. абсолютно. Което е много тъжно, защото реално после, като излизаш с някой, той ти вика, ох, леле, направо толкова си изморена. Бе, ти не си в женска И после чудят защо почнахме да говорим за женска енергия, че трябва да имаме. За да не умрем като тия Това мъже. е толкова модерна. Да. Това не е баница. Ама е точно така е, просто не може. Те хората, не знам как си ги мислят нещата. Колко от това, което виждаме в Инстаграм и като цяло социалните мрежи е сценарий, колко е истина според тебе?
в социалните мрежи. Колко е менежирано това нещо, което виждаме и колко е истина? 99% е Абсолютен фалш. Фалш, да, точно така, абсолютен фалш и фалшив живот, фалшив стандарт. Всичко изглежда много по-лъскаво. Значи, ако нещо е в реалността е 1% лъскаво, хората го правят да изглежда на снимка 90-100% лъскаво, да си кажеш леле, вау. Сега знаеме и снимки как се обработват и познаваме и хората, нали, и знаеме в общи линии. Виждаме ги на другата маса. Да, в общи линии знаеме как седат и върват нещата. Да, обаче на вас са... Аз си пини. Ма ти си пини, аз ще си разказвам. На вас това примерно не ви влияе. Обаче ето примерно моя мозък. Аз сядам, нали, сутрин с кафето и си гледам Инстаграма и виждам едни хора как живеят един брутален живот. И се сдухвам и става ми гадно. Смисъл, не искам вече да гледам Инстаграм. Смисъл, аз си викам, ето аз тук седа. Не, живота си ми е супер. Пижамка имаш си подкаст. Живота си ми е реално погледнато. Имаш си готина сестра. Реално погледнато всичко е наред. Аз съм ви на гости. Имаме си просек. По-сериозно, да. Да, бе, обаче не знам, някакси това влияе на по-слабията психика. Слушаш, защото това е човек, който е влиял. Да, давай съвет направо за към всички. Сега, първо спрете кафето. Явно имате много време да разглеждате с това кафе глупости на хората, животите, които не трябва да ви интересуват. Какво да пием вместо това? Не ме питай по Не търпай дявола за кашката. Така, да. Ето едно просеко може да се сипаш рано сутрин за настроение. Като, нали знаеш, в Тифани, закуска в Тифани. Да, закуска в Тифани правиш и всичко върви прекрасно. И нямаш време да се напрегаш. Даже и не забелязваш тия глупости, които са наистина абсолютен фалш. И почваш да си мислиш, сега аз пия едно прекрасно просеко, днеска цял ден, какво ще правя, имам да си купа някакви работи, имам да си снимам подкаст, че... Значи имаш предвид, че то просто си е до нагласа в главата. Да, абсолютно. Аз, примерно, нямам идея. Чувстваш, няма значение външните фактори. Да. Ако ти се чувстваш, окей, си доволен. И си доволна от това, което имаш, си благодарна за всичките неща, които имаш и ще получиш още повече от съдбата. Да, това е манифестирането. Ти трябва да си супер доволна от това, което имаш, ще получаваш все повече и повече и повече. Но не трябва да гледаш чуждите хора на какво правят и какво не правят. Аз лично в Инстаграм даже имах един период, в който изобщо не влизах. Нямам какво да ги гледам, какво да им гледам. Значи, да, и отделно, нали, сещаш, примерно, да, хубаво, някой, примерно, му подарили букет огромни, нали, 100 000 рози или се вози в лимузина. Браво, Евала, нека се вози. Ама и то човек ти не знаеш колко му е врело и капело на гъда. Да, също колко никога не знаеш какво преди това му се е случило, за да стигне до там. И другото, което е, те са си негови цветята и лимузината не са мои, аз няма да му ги взема, по-добре да помисля, нали, върху моя си живот, как на мен ще ми се случат хубави работи, не да ги гледам тия. Това ми е смешно, като всички малки пикли си фащат някакви, за да се возят в колите им. Да, ма той няма ти даде сестро колата. Ти книжка, те първа трябва да изкараш да пишакавки. Чакай да ти кажа. За колата си се то просто е несериозно. 2000 лева е изкарването на курсове в момента. Вече. Да, ами аз последно като се пробвах да ги изкарвам беше 800 лева. Преди последния път, като се пробвах, защото аз 3 пъти съм се пробвала. Не се пробвала, честно. Пробвах. По принцип, ти като човек, който може да шофира, честно казвам. Нищо не разбирам от коли, никога няма да имам книжка със сигурност, го гарантирам това. По-добре. Аз колело не мога да карам, Габи, смисъл. И аз не мога да карам колело, обаче карам 16 годишна кола. Да, бе, знам, ние сме се возили с теб. Не знам, не ме влекат колите, не мога, но 3 пъти съм се записвала на курсове. Мислех си, че ще успея. Не се записвай трети, 2000 лева са. Няма смисъл просто, да. Аз така или иначе нищо няма да направя с тия курсове. По-добре си някой си ме вози. Да си се чувстваш комфортно. Да си чувствам чувствата в някоя скъпа кола, примерно. Сега ще видим, ето, манифестирам. Нещо скъпо. Аз харесвам Ферари с цвят червен, примерно, но те пък са много спортни, не знам. Да. Нали? Ти си едно Ферари. Ферарито за мен не е за дълъг път, защото при положение, че ще да дълъг път, тук из центъра ще врътна. И ти почи на главата. Ма ще врътна из центъра, нещо. Ти само по Ларго, Съборна и към Лозенец. Не е много хубаво там, нема те лъжем. Тя живее, тя ти беше комшийка. Да, така ли? Да. От горната улица на твоите. Верно? Няма човек, там не е. Защо бе? Много е прехвалено.
Тесни улици, не, аз съм родом от центъра на София, от Патриарха. От Патриарха, да, точно има една църквичка Свети Георги и точно отзаде. Хан Спарухов, първата пряка на Витушка, пешеходната зона. Ако нещо се направи. Айде, вземи. Да знаете къде да пращате подаръци. Да, за подаръци, може и в Лозенец. Южен парк се води там, квартала даже. Саут парк, да. Ами не че толкова прехвалено, не знам дали, ама знам колко са цените в момента. Зарежи цените, ти отиваш тесни улици, няма къде да паркираш. Ако имаш кола, нямаш къде да паркираш, ако нямаш. Гледай сега, аз кафе не пия. Виж сега, аз кафе не пия, не гледам Инстаграма. Кола нямам, не мисля за паркирането. Отвори ли нямаш те? Да те отвори ли още 5-6 неща е тук в бързината? Наистина човек трябва да се заслужа просто в твой... Има много мъдрост, нали? Много. При мен всичко е опростено до максималност. Просто. Аз нямам едно нещо, за което да мисля повече, едно нещо, което да ми е на мен неудобство. Разбираш, така съм си направила нещата, че да е всичко так. Простичко, лесничко, без напрежонка. Много мразя да се напрягам. Просто това ми е цял живот. Искам да си почивам, да ми е лежерно, да не се занимавам с глупости и затова така съм си направила нещата так и така. Ако нещо не се получава, оставям го, това е. Да. Много е важно в живота на тия на всяка цена всичко, а и другото, което не премислиш всичко по 65 000 пъти, както правиш ти. Ти премисляш, не дей? Първото, което ти дойде. Тя влиза от сценарий в сценарий. Не дей, това е ужасно. Ти ще още 1-2 години ще превъртиш чмата. Ма тя почти никога не познава какво ще се случи. Ма защо? Ти не можеш да си слушаш интуицията, значи. Ние това говорихме, че аз нямам такава. Знаеш как се развива интуиция много лесно. После ще ти кажа. Не, кажи. Не, слушай, като за начало ти трябва да спреш да обмислиш. Хората, които обмислят, губят интуицията си. Наистина, това е факт. Ако ти почнеш да правиш първото, което ти дойде на ума, дали ще примерно събуждаш се и да ти на ума да изпиш една чаш просеко и го правиш, без да мислиш дали имаш през деня какво да правиш, че не трябва да пишеш, трябва да кажеш кола, ти ще започнеш да имаш интуиция. Просто аз се събуждам с мисълта, по-добре да ме блъсне влака сега. Ма нямаш влакове наблизо, така че трябва втори вариант. Ти си на 26 години, ще събуждаш с тази мисъл, няма деца, няма ангажименти, някакви, кой знае какви работи, това, което я харесва. От скука. И аз съм така понякога, ама не е с влак сценария при мен. При мен просто не ми се живее, мързима, депресирана съм и така почвам да правя някакви филми в главата си. Ама това е излишно и не е така, защото има хора, които работят от 9 до 5. Така че това ми е много забавно всеки път. Това ти е винаги, вметва го. Просто трябва да го вметна, защото има хора, които работят от 9 до 5 и наистина те, примерно, трябва да се събуждат с мисълта за това, че трябва да ги блъсне влак. Те са много ангажирани, те нямат време да мислят да ги блъсне, каквото и да не. Колко е тъжно. Ние се сникаме бати сценария в главата от сутрин. Представя си колко е тъжно, че да нямаш време да мислиш. Да, точно. Не, наистина е много тъжно и те стават едни роботи, които наистина от 9 до 5 отиват на работа, правят едно и също всеки божи ден до края на дните си. Знаете ли, че има хора, които ама така е наистина до пенсия и след пенсия. Имаш едни, които са спали през целия живот само с един мъж. Това за вас нормално ли е? Зависи какви времена е било. Не, и към сегашни има такива, но нормално е, защо не? Има много притеснителни момичета, които едва са спали даже с един. Би трябвало да се радват. Колко правиш секса? Ама те като не са пробвали. Да, ти трябва да откриеш по-консервативни семейства, по-консервативни родители, нали, примерно не си гледал порно, морно и така нататък. И не знаеш какво е секса, пробваш го с един мъж и това е до края. Не ти харесва и край. Не ти харесва и спираш за винаги. Не, просто примерно това е драпаш за този мъж, защото си мислиш, че ще е единствения в живота ти, единствения секс. Ама той наистина реално той става баща на децата след това и това е. Това е хората. Той почва да изневерява с магазинерката долу. Да, и така, това е един типичен сценарий на живота на 70% от българките. Това е българската... Само деца пробва и те изневерят, ама със съседа, нали, докато това е Bulgarian Dream. Да, няма лошо. Ето и вие ме питахте дали мисля за деца и това онова. Сигурно и аз вече щях да имам, всъщност ако бях с едно от първите си гаджета, може би вече щях съм женена с дете, но кривнах леко по пътя един ден на 16 още като бях и нещата... Дойдоха до тук, на този диван. Той се казва, леле, до
черния диван. Това е черния кошмар! До черния кошмар! Той сега женен ли? Има ли деца? Ами, не мисля, даже май го срещах наскоро, ама ние бяхме доста време заедно, той даже ми е първия реално, и аз му бях първата на него, така че да, ами де да знам, не мисля, може би има приятелка, няма деца, мисля. Семейство, жена, деца? Не мисля. Щях да съм разбрала. Значи имаш още шанс. Мен всичките ме чакат, бе. Знаят какво са загубили, бе. Имаш още шанс, казвам ти, стреляй. Не. Не бързам. Не, аз ако съм искала, още тогава съм щяла да остана реално с него. Да, но всъщност след като се разделихме, беше много добре, защото пък... Ти се ушлайфа в живота. Така ли му викаме? Да! Не, наистина се ушлайфах, запознах се, всъщност излязох от зоната си на комфорт, запознах се с супер нови хора, изобщо съвсем различна среда, скъсах с старите си приятели тогава, скъсах с всичко, което ми беше до тогава и изведнъж просто почна да излизам с отвратителни хора. Не, това е самата истина. Просто хора, които ме научиха всъщност какъв е истинския живот. Затова знам как хората са лоши, как хората завиждат, как хората лъжат, как всеки ти злобеда за нещо, как са интриганти, как този, който най-много ти се усмихва и ти е най-близък, е готов да те пребе заедно с майка му, примерно, и така нататък. Но това е живота и такива са хората в реалността. Не може да си седите само в розовия свят, нали? Хубаво е да се видят и тия работи и така. Като за хора с пижами, този разговор стана много сериозно. Много сериозно. Аз не съм по пижама. Не съм очаквала такъв сериозен разговор. Ами да бяхте облекли по нещо по-така, нали? Бяхте служили официалните пижами. Ама откъде да знаете? Откъде да знаете вие тия работи? Моля ти се, следващия път. Следващия път, след любов в рая ще дойде. Маля, чакай сега, това официално ли го спомена току-що? Не, но мисля... Вика след любов в рая пак ще дойда. Шегувам се, не съм взели, не съм си пуснала кандидатурата. Не, ти ли звъннаха този път? Не, за там не знам дали звънат, защото там няма изкусителки, май. И ние не знаем. Какво не знаете? Дали не сте нещата? Дали не сте пуснали по една кандидатура и вие ли? Не сме, не още. Ами, гледайте сега, аз реално бих пуснала, защото гледаме така пак съдбоносно. Слушайте какво става. Пак ще да завъртиш колелото ти. Аз си мисля, че съм объркала Ергена. Защото колелото... За мен не пасваше в тази конфигурация. Така, слушайте, нали ще ги мутнете казината, като ги кажа? Да. Така, слушайте, този Ерген, в който аз бях, спонсор генерален му е... Аз спечелих колелото на Ергена, което е спонсор на Любов в рая. Сега... Като хазарта ме говори! Аз съм манифестации, хазарт, колела и да свързваме нещата с вселената. Говори много за колела, ама не мога да кара. Как става това? Ама добре ги върта явно. Върти ги врека, ма не мога да кара Добре го върта. Добре, да. Не смятате ли, че е така? Това е знак от вселената всъщност. И сега онзи ден чувам. Запишете се за кастинг с Любов в рая. Да. И си викам, да, трябва да се запиша. Ще видим. Искам да ти задам никой question. То да не ги изтърва пък, не знам. Аз не знам как ми върват кастингите. Те не трябва да го снимат вече. Ние не знаем, да ме въртнат да отида за следващата година. Не знам как да записва и си отива. Ако ме вземат, те може и да не ме вземат. Мислех си и за това другото предаване. Те сте гледали сега. Няма да те вземат. Няма, нали? Че не те са свидетели. Ами, честно да ви кажа. Беше като част от екипа. Като хартица. Ами да ме бяха взели там да правя нещо друго, ама сега, извинявай. Аз толкова мълчалива изкусителка. И накрая. Слушайте, да са глухонями. Верно е, между другото. А най-интересното е, че накрая, слушайте тъкмо, нали, вече ще ни гонат, казват за мисията ни. Санта Китана дръпва ебати речта 15 минути. Марая преди това от продукцията и бяха дали една реч. Такава, нали, как... За писмо. Тя е на 21 години и каза, че не видяла истинската любов в предаването и затова се отказва от мисията. Сигурно. Плюс минус, да. Нали, горда от частия така, защото тя наистина там малко се сдуха, защото видя, че те наистина се... Аз я познавам по принцип. Да, аз като я видях там и тя се шокира. И аз се шокира, като се видяхме директно. Аз ги двете и викам, тя да не съм далека халюцогенни. Ние като... Ние бяхме като тробени. Седно да ги беха
Ама не, слушайте, и накрая Сантката надръпнава 15 минути реч. Марая там и тя 15 минути много говори вместо нея. И накрая ми викат на мене... Кате, кажи нещо. Кате, кажи нещо, и аз там, понеже съм отровен на 10-ти ден и не знам какво става, пекло ме слънцето и викам, ако искате ще оставам. Не ми пречи тук. Добре, момчета, винаги се поздравявам. И да ме, ако искате ще оставам, се опознаем. Само това казах. И те, Не, няма ти даваме, Розайчо. Умрях. Викам, обикно си го свърши. Умрях. Както представяш и там федералните по летищата, полети, прекачвания, чекинги, гейтове и накрая да отидеш там за 2 часа. Тя после е било страх да се върна на летището, те ще я познаят. Те после през това, благодаря. Не, после ме върнах през Дубай, а не през Турция. Не. Аз може да имам забрана за тюркшервайните, за да ти върна. А те са най-ключови. Абе, айде. Ще вземем частен самолет. Искам да видим кой е ключ. Отговаряш бързи въпроси на неща, които те питам. Бързи коментарчета на... Знам. Къси въпросите бързи. Quick question. Да, добре. Това не се ли казваше по някакъв друг Quick начин? question. Quick question. Правилно. Айде. Штрак. Има пари, ама никога не черпи. Ужас, не ми го предлагай. Показва пари постоянно. Само показва. Само показва. Да. Да ги покажа на майка си, не на мене. Няма пари, ама се старае. Значи, тук много сладко и поощрявам с 2 ръце да, твърдо да, но нали, няма пари. Той ако е старателен, реално има... Не, той... Задължително. Ако, въпреки че аз познавам някои много старателни, дето до ден днешен само се старая. Да. Не, твърдо не, значи. Искат ти пари назад на втора среща. Случва ми се. Не знам какво ти кажа, няма да му дам. Случвало ти се? Да, случва ми се. Ще разкажеш ли малко повече или... Какво ти кажа накрая, пък си станахме приятели, защото то като дадеш пари назад, вече минаваш в френдзоната. Да, убива романтиката и минаваш в френдзона за цял живот. После няма кексове, няма нищо, да. А като изключим парите, какво трябва да е направил някоя супер тъпотия, за да остане в френдзоната? Не, аз първо всички ги френдзонвам. Първо въпросът ти е неправилен. Хората влизат там. Сега, искам само да ти кажа. Въпросът ти е много неправилен. Трябва да ме питаш какво трябва да направят ти от френдзоната, защото да излязат от там. Ти за мен първоначално винаги си влязал там, разбираш ли? Да. Това е първата врата, е френдзоната. Да, оттам нататък, не знам, начална стойка, пред нас ли ще висиш, какво ще правиш, много е сложно, защото аз много трудно допускам и харесвам някой. Последния висеше и ме чакаше по 6 часа пред нас, само се на конта да изляза евентуално. Беше нон-стоп звънене, нон-стоп да ми е в полезрението, да ми е по някакъв начин, да. Успя ли? Успя. Много бях харесала накрая. Да но накрая се оказа, че не ми е трябвало. Изобщо... Винаги много ги харесвам накрая. Накрая, да. И в крайна сметка не е човек, който... Значи трябва да е последователен и да си държи... Много трябва да е настоятелен, последователен, да. И с парите много помагат, наистина. Искам да задам въпрос относно тази тема. Добре. Колко тънка е границата между жената с изисквания и златотърсачката? Какво значи златотърсачка? Значи, кажи ми какво значи златотърсачка според теб. Примерно за мен златотърсачка означава тя буквално си да е без никакво покритие, обаче да се търси някакви супер успешните мъже. Какво покритие трябва да има? Аз познавам бати кучетата, които са с бати мъжете и ги връзват за цял живот. Как така става наистина? Няма никакво покритие. Така че, нали, това не е до покритие, това е да мога да го въртиш на малкия си пръст, да знаеш как да комуникираш с мъжете, да му Според мен златотърсачка не значи това. А какво означава? Според мен златотърсачка означава, че използва парите като размен на монета. Имам предвид. Това е простка. Защото може би обърках. Не, има предвид. Не, има такива примерно жени, които
тя Само трябва да търси се богатство. жени, Да. да се жени, да ражда деца, не говорим смисъл Само за заради един път, парите, да. Но Те просто, доста са така. в смисъл, този човек, тя готова цял живот да е с него. Да, защото той организира целия живот, дава и едно спокойствие, една стабилност, в което няма лошо. Всъщност всяка една жена това търси не е това нещо. Това трябва да си изискване по-скоро. Това трябва не? да Да, това е най-адекватното и нещо, не е което- лошо, защото ти рано, нали, ако не ти е супер противняка, нали, вероятно ти започваш да го харесваш този човек рано или късно. Свикваш с него, Ти свикваш с това спокойствие, ти търсиш това нещо в живота си реално. Да. И ти свикваш и го искаш след това, ако се разделиш с този човек, ти пак ще искаш да си с него. И то, защото ти харесваш как те кара да се чувстваш. Така, да. И няма тук златотърсачки и изисквания и какво ли не. На времето, дето са ги женили и без да се познават. Жените, балканската жилка, балканската жена, славянската жена, тя вътре в нея е вглъбено това нещо в гена й. Да Тя си просто търси стабилен наистина мъж. да търси човек до нея опора. Ма нашите балкански подкрепа, мъже по принцип трябва да гръб. са си така нали, доста гръб могат да ти дадат, ако попаднеш, нали, на мъж, защото вече, както казахме, хлабава работа. Но преди си бяха наистина мъж, който наистина ще подкрепи, И дори да когато си скара на каже този мъж, нещо, той пак държи на думата точно си, така, точно. това е много важно. И дори да си скара на този мъж, пак ще му звъниш, той пак ще ти помогне. Сега вече всеки нито се държат на думата, нито нищо. Изобщо... Човек, аз съм, например, много такива връзки, в които ние се разделям, аз го зарязвам, примерно правя някакви супер глупости, и примерно той ми звъни, мога да ти помогна с нещо, мога да разчиташ дори финансово. Дори и да не сте заедно, пак да ти помогне, разбира Докато се. имам приятелки, които Само от уважение, са нали? родили Да. деца на мъже и тези мъже дори не дават Пари за деца, децата. да. В смисъл, Те няма да си това са изведат двете детето в парка, какво крайности. остава да даде нещо мен за това са него. двете Да. крайности в едни пълен крак. в Лошото е, отношенията. че стават все повече такива, дето нито за децата си дават, нито ги интересува, нито нищо. Все Добре, повече и Катенце. повече са така. Ако искаме да дадеш един съвет на нашите зрители, житейски, Какъвто аз си изберали. ма естествено, че какъвто ти си избереш. Ти тук си абсолютно свободна. Само съм Ти си шефа. рекърдс направо. Само съм си рекърдс, абсолютно. Само съм си рекърдс. Това не го знах, но е добро. Шегувам се, бе. Слушайте сега, значи, един съвет към всичките ви зрители, зрителки и всички хора като цяло. Искам да ви кажа, първо, гледайте себе си, спрете да се оглеждате в чуждата паничка, спрете да гледате кой е по-добре, кой е по-зле от вас. Ако се концентрирате само върху вашия живот и само как вие да сте си добре, без да се оглеждате настрани, ще сте наистина много по-добре, отколкото сте в момента. И спрете да завиждате, спрете да правите лошо на хората, бъдете благодарни за това, което имате, Вселената ще ви възнагради супер много. Иначе кармата ще ви... Кармата е кучка. Да. Просто пак виждам супер много цензури в този